Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Аз се казвам Симона и в днешното видео ще ви покажа как кадра косата си с този уред на Shark Flex Style. Някои от вас може би знаят или пък не. Това е нещо като двойник на Dyson Airwrap, само че е с доста по-ниска цена от тази на Dyson. И сега ще ви покажа как кадра косата си с него. Единственото нещо, което съм направила е да изсуша косата си. В момента тя е леко влажна останала. Такава и трябва да бъде, за да се използва този уред, защото той използва въздух, за да я изсуши и да направи кадрици. Използвала съм тази му част, тази концентрирана приставка, за да изсуша много добре корените и продължините. И съм нанесла грижа, която използвам съответно в момента. Приставките, които използвам за да навия косата си, са ето тези. Те са две, защото едната е за лявата страна, а другата за дясната. Разделям косата си на 3 части, така ми е най-лесно да я оформя. Вземам най-горният слой, връзвам го с шнола и се връщам. Съответно от тук се включва уреда. И тук имате копче за температурата, за силата и това е копчето за студеният въздух. Но сега няма да изпадам в подробности за самия уред, защото ще направя отделно видео за това. Сега ще ви покажа как правя косата си с него. Ще използвам екрана за огледало, така че ще гледам там. Ще ви покажа как правя един или два кичура, след което ще сложа някаква музика и ще забързам, за да не чувате шума. Между другото, уреда не е толкова шумен, но за видеото просто няма да е приятно. Отделям първия кичур и започвам. Изчаквам няколко секунди и натискам студеният въздух. Ето и така изглежда самият кичур, когато е на вид. Сега просто ще забързам видеото и ще се видим накрая.
Това е крайният резултат. Така изглежда косата ми непосредствено след като е направена с уредът на Shark Flex Style. Може да ми напишете в коментари какво мислите, харесват ли ви кадриците, които се получават и изобщо ако имате някакви въпроси, свързани с това как правя косата си или с самият уред, може да ми ги зададете в коментари по-долу, защото мисля да направя друго видео, в което ви обяснявам малко повече за това дали издържат кадриците, какви продукти ползвам и изобщо като цяло дали съм доволна от самият уред. Благодаря ви, че гледахте. Чао!